Еми, щастлив съм, ще вкара в първият гол в синята фанелка. Междутим, най-важно е, че спечелихме трите точки и се надявам, че продължим идните мачевите. Други въпроси, колеги? Как се струва партньорството с Кордоба, от който играете заедно, от това младо момче, смяташ, че ще знаете добра двойка? Да, добър тандем сме, добра двойка. Младо момче, междуто има много качества и мислам, че после всеки матч ще биде още по-добър и по-добър. И се надявам, че продължиме да държиме нула отзад. Други въпроси, кой? За тази нула, за която каза доста време не сте допускали гол, на какво го дължиш? Там ли е добър, защитата или отборът? Ами, целият отбор е добър, имаме добра организация, добра комуникация и всеки матч се опитваме да задържиме нула отзад, че е много важно за футболистите напред, исто, да има самочувствие.